За MariaDB версии 10.2 и 10.3 ще ви разкаже Сале, който се занимава с MySQL от страшно много време и много се вълнува от това как MariaDB се развива, с какво се подобрява и какво може да предостави на хора като него и вас за в бъдеще. И с тези думи, вашите аплодисменти за Сале. Добър ден, нямаше нужда от аплодисменти. Наричат ме Сале, не Сале, както и да. Няма значение. Ще говоря за MariaDB, за MariaDB сервер конкретно, защото има и други значения, като през повечето време ще говоря за неща, които не разбирам. И ако има хора в залата, които разбират повече от мене, в което изобщо не се съмнявам, не се притеснявайте да ме прекъснете и да кажете, че не съм прав. Винаги е много приятно да се направи. Има ли някой, който знае какво е MariaDB тук? Или... А, има. Добре. Лошото е, ако има много хора, които не знаят. MariaDB е сървър за бази данни, използва SQL като интерфейс и по-точно диалекта на MySQL, просто защото оригинални автори на двата продукта е и един и същ. И двата продукта са кръстени на двете му дъщери всъщност. Първата версия на MariaDB от 2009 година, като при нея има много силен акцент в това да е лесно за общността да прави промени, да предлага патчове, нови възможности. Така че ако някой има нещо, което да добави към MariaDB, нека не се притеснява, става сравнително лесно. Малко за... историята, старите версии на MariaDB вече не се поддържат 5.1, 5.2, 5.3, не ви съветвам изобщо да ги пробвате, ако успеете въобще да ги намерите някъде. MariaDB 5.5 по едно време беше доста разпространена. В момента най-много се използва 10.0 и 10.1 и отскоро 10.2, която излезе съвсем наскоро. Това са, да, пропуснах да кажа, че това са акцентите в всяка една от версиите. В версия 10.1 се случиха някои много интересни неща. Едното беше това, че галера клъстър... Всъщност, знаете ли какво е галера клъстър? Един човек. Окей. Да, между другото, този виц през цялото време ми избива да направя като професор от този виц. Може би ще кажа малко по-късно. Галера клъстър е възможност да връзвате много сървъри заедно в клъстър, като това е продукт на фирмата Codership, ако не се лъжа. Codership се казва, да. Като в по-старите версии с MySQL трябваше да си инсталирате допълнително пачната версия на сървъра. От Maria 10.1 насам това нещо е вътре в самата MariaDB, т.е. какъвто и пакет, независимо дали от Linux дистрибуцията или от нашите уебсайтове си източите MariaDB, винаги може да го включите в клъстър, не е задължително. Също така има криптиране на данните върху диска. С идеята, че ако някой ви открадне диска, на който са ви монтирани базите данни, няма да може да ги прочете, поне не веднага. Далеч съм от мисълта, че криптирането е пълна защита. 10.2 е текущата версия, за която сега ще говоря, в нея има много нови неща, сигурно ще пропусна нещо, което за някой от вас е важно. 10.3 все още в много ранен стадий на разработка, така че там нещата може да се променят. Има някои неща, които вече са готови и може да се пробват. Тъй. Съжалявам, ако много от вас не познават MariaDB или поне MySQL, но като цяло презентацията ми е ориентирана към хора, които знаят за какво става въпрос. Така че ако не знаете, питайте. Новите неща в MariaDB 10.2 към storage engine-ите, InnoDB вече е не само подразбиране, но и замести предишното ExtraDB, като в InnoDB има много нови неща. Ще говоря за това малко по-нататък. MyRocks, това е
нещо, което е RocksDB на Facebook, ако ви е познато. Чували ли сте го? Не. Добре. TocoDB, което преди се използваше малко повече, явно няма голям интерес към него. Все още го има на отделен пакет. Connect Engine, ако го използвате, има нови възможности и нови видове таблици. Като синтаксис в SQL езика, тук са най-многото нови неща. За тях ще говоря повече. В репликацията има няколко... Едното е много дребно, но много интересно. Така наречения флашбек. Другото е забавена репликация. Има компресия на binary log-а, за да стане по-малко и да иска по-малко трафик при пренос. И още други много неща. Общо взето навсякъде виждате, че съм сложил и други, защото промените са много. Нови параметри, нови статус променливи и така нататък. Тъй, storage engine. В InnoDB, InnoDB в 10.2 е базирано основно на InnoDB от MySQL 5.7. Това е един често задаван въпрос. Каква е връзката, на коя версия от MySQL отговаря MariaDB? Поне за InnoDB може... На коя версия от MySQL отговаря коя версия на MariaDB? Поне за InnoDB може да се каже, че е 5.7, но при нас има много подобрения. Примерно от 20-тината, малко повече от 20 нови опции има в MariaDB 10.2, повече от половината са за InnoDB. Ако имате интерес към някой от тях, не се и въобще някакви въпроси, не се притеснявайте да ме прекъсвате, не държа да стигна до всички слайдове накрая. Myrox. Myrox. Важно е да кажа, че все още е алфа версия, така че не гарантираме, че ще работи винаги, по-скоро е за тестове. Това е разработка на Facebook, която е оптимизирана за, както може да предположите, за много-много големи обеми данни, много тежко писане върху дисковете, оптимизиране за SSD. И компресира много добре данните, което е част от тази оптимизация за по-бързо писане. Има различни тестове, според които по време на качване на данни в базата данни по време на запис е до 10 пъти по-бързо от InnoDB. Вече явно зависи от това точно за какво става въпрос. Така че това е нещо, което е ново и може да се пробва. Connect Engine, ако знаете какво е, просто има нови видове таблици, които поддържа. Ако не знаете, това е възможност от MariaDB да се вържете към някакъв друг сервер. Или друго нещо, то може да бъде дори текстов файл, който да се използва като таблица в SQL заявки. Но може да се връзва и към отдалечени сървъри, през ODBC и по разни други начини. Въпроси има ли? Или не разбирате въобще за какво говоря? Тъй, ще почна с нещо, което казах, че е много дребно. Това е една опция на... Всъщност не е една опция, а комбинация на опции... Опции на сървъра и на малката програмка MySQL BeanLog, която може и никога да не сте чували, дори да се използвали дълго време MySQL. Какво прави това? Binary Log е нещото, в което се записват всички промени във всички таблици. С тази нова опция, която е добавена в MariaDB, когато се записват промените, се записва и старата версия на даден ред, т.е. ако оператора е delete, това, което се записва е реда с тези стойности да бъде изтрит. Това дава възможност, когато се прочете този лог, просто да се заменят операторите delete с insert и така нататък, с което да може да се върне старата версия. Може да го смятате като rollback до някаква точка назад във време. Тоест, когато някой ваш колега от съседната стая, който на табелката му пише web дизайнер, направи някаква глупост в петък вечер. Да, и си качи каяците на колата и изчезне за уикенда и в полунощ нещо се срине и вие установите, че той е забравил някъде нещо и изтрил половината от данните. С това нещо би трябвало да можете малко по-лесно да
да завърнете нещата, не да се връщате до последния бекъп, който от преди 26 дена, а да върнете точно тези промени, които някой друг е направил. Моля? Не. Не. Не просто защото тези оператори, те няма как да записат старите редове. В binary log-а, да, в binary log-а се записва само drop table, но не и всичките редове. И би било доста тегаво, ако е примерно една таблица с 100 милиона записа, да искаме drop table да ги запише и тях. Сега, чак пак толкова. Добре, други въпроси? Тъй, по-нататък почвам с неща, които са стандартни за SQL. Има ги в другите бази данни, но до сега и нямаше в MariaDB, нито пък и в MySQL. Едното е check constraints. Ако работите с нещо, което поддържа тези неща, няма да ви е интересно, разбира се. Би трябвало да е ясно какво прави това нещо, проверява дали стойностите са валидни. Примерно тук съм направил една табличка за изпити, в която искам резултата от изпитите да е винаги между 2 и 6. А не някой да си напише оценка 92. Разбира се, ако го правите, за, да речем, за САЩ, тук ще приема буквички от А до F ли беше, че не помня. Като тук може да се използват всякакви изрази и функции, независимо дали имат смисъл или не, защото ето този примерно няма смисъл. Могат да се налагат проверки върху повече от една колонка, това мисля, че е напълно логично какво прави. Ако имате начална и крайна дата, е добре да има някаква проверка. Това, което не може да се използват, са така наречените недетерминистични функции, които не връщат един и същи резултат. Би трябвало да е, също да е логично, защото няма никакъв смисъл да проверяваме, че дадена стойност е по-голяма от случайно число, да речем. Да, това май съм го пропуснал, но ако не се лъжа... Не мога да се използват така наречените stored functions, които вие сте си написали. Може би това ще се промени някой ден в бъдеще. И съответно има добавена нова променлива, с която тези проверки могат да се изключват, защото когато качвате някакви големи обеми от данни, понякога е по-удобно да не се правят всички проверки веднага, да се направят по-нататък. Тъй, следващото нещо, това е един въпрос, който през годините, откакто използвам MySQL, а това е от средата на 90-те, са ми го задавали хиляди пъти. Защо не мога като стойност по подразбиране да напиша някакъв израз? Вече в MariaDB 10.2 може. Тук съм дал пример с една таблица, в която всички колонки, включително първичния ключ, се генерират автоматично с някакви стойности. И като вмъкнем в тази табличка ред, без да задаваме стойности за нищо, те си получават по подразбиране някакви числа, каквито сме казали. Или стрингове, разбира се, не е ограничено само в числа, за всички типове данни става въпрос. Тук вече могат да се използват всякакви функции, изключително случайни. UID short, примерно, гарантира уникално число тук. Мисля, че това ще бъде много удобно за много хора. Тук видях един човек, който много се срадва. Тъй, ето тук сега е момента да разкажа този виц, който ме подсети колегата. Много стар виц за професора, който влязъл в залата с студентите и питал, знаете ли за какво ще го говоря днеска? Те казали, не знаем. Той казал, ми тогава няма смисъл да ви говоря, си излязъл. На другия ден попитал също, те казали, знаем, и като знаете, аз какво да ви разказвам, и си излязъл. На третия ден те са наговорили, половината казали, знаем, другата не знаем. Той казал, чудесно, значи тези от вас, които знаят, да кажат на тези, които не знаят, аз си отивам. Понеже тук става въпрос за едни неща, които също са в SQL стандарта, но са доста сложни като тема, а аз ги уча съвсем отскоро.
сигурен съм, че тук между вас има хора, които ги знаят много по-добре от мен. Та, какво е това нещо? Това са така наречените Common Table Expressions, нещо, което се затруднявам да го преведа на български, които позволяват някаква заявка, която може да бъде много голяма и много сложна, да й дадем име и след това да използваме по-нататък и по този начин да напишем една заявка, която се разпространи на 25 страници и никой не може да разбере за какво става въпрос. По-интересното обаче е, че може да се използва, с това нещо може да се прави рекурсия, нещо, което по принцип е една много тегава задача в SQL като цяло. И могат да се правят някакви неща. Сега това е изключително елементарен пример. Взимаме един ред с три единички и след това правим някакви сметки с тях. Можете ли да се сетите това какво ще направи? Не? Точно така. Редица на Фибоначи. Ето тук е момента, в който рекурсивно избираме предния ред, който преди това сме задали. Ако почне да ви боли главата от това нещо, не се притеснявайте и сменяйте така. Това е един пример, който преди няколко дена беше това на първи, на IRC канала на FreeNote, един човек го зададе този въпрос. Каза, имаме една такава таблица с някакви служители, всеки си има менеджер и искам да извадя за всеки служител под шапката на кой от тия двамата най-големи шефове е. И той беше написал ето тази заявка, която за всеки един от служителите вади, както той го е кръстил, пътя на шефовете. Значи на него шеф му е предишния с 544 и така нататък. Е, това е най-големия шеф тук в първата колонка. И като разбрах какво е изказано, предложих да го направи по-простичко с тая заявка, която дава точно този резултат, който искаше. Това без рекурсия е много трудно да се направи. Може, но е много, много неприятно. Въпроси? Почвам да се притеснявам. Следващото нещо, което е до някаква степен свързано с CTE-тата, са така наречените прозоречни функции. Прозоречни функции, защото позволяват да се работи върху някаква част от редовете в една таблица. Най-просто казано, може по някакъв критерий да свържеме тези два реда, смисъл в една заявка, която работи с този ред, да можем да достъпваме данни от друг ред. Това е полезно в страшно много ситуации, които иначе пак изискват едни много сложни трикове, ако ги няма тези функции. Мисля, не знам колко от тях са в SQL стандарта, забравих да проверя. Тези функции, които за момента се поддържат от MariaDB 10.2, са ето тези тук. В 10.3 са добавени още няколко. Могат да се използват също и функциите, които по принцип са за груп бай, като каунт съм средно и така нататък. Единственото, което не се поддържа, е специфичната за MySQL диалект груп конкат. И едно много просто примерче за такива като мен, на които това им беше непонятно доскоро. Имаме една такава таблица с някакви данни, някакви числа, които са взети в някакви случайни моменти от времето. Искаме да ги сортираме по това време и да дадем номерца на всеки ред. Това го прави функцията row number, като на нея сме и казали, че ще раздава тия номера по сортирайки по времето. И ако това не изглежда чак толкова смислено, ето го следващия пример. Пак същия ред съм взел, само че цялата таблица тук е сортирана по друго нещо, по тези числа. А на тези числа съм поискал да ми направи ранкинг, много хубава българска дума, според
това най-голямото число да е на първо място, най-малкото на второ. Ако се загледате тук, ще видите какво се случва с ето тези двата реда. Стойността е еднаква и те получават еднакъв ранкинг. Като в спорта. Ако двама души пристигнат на финала с едно и също време, двамата получават златен медал, а третия не получава сребърен, не получава чак бронзов. Но и така. Друг пример, който пък пак е нещо много често срещано, като задачка. Искам във всеки ред да взема стойността на същото, на същата колонка от предишния ред, за да мога да направя нещо с нея, да сметна разликите, примерно. И когато това нещо го направя по реда на времената, мога да получа как се променя това нещо във времето и да нарисувам някаква графика от това. Тук може да видите, че използвал съм функцията lag, която просто взима стойността от предишния ред. Това може да се види тук. Тази стойност се появява тук, тази тук, тази тук и така нататък. Просто, лесно, когато ги има тези функции. Когато ги няма, трябва да джойннете същата таблица втори път. Ако трябва да го правите за повече от едно, през повече от една стъпка, там става едно малко мазало. И още един пример, пак със същите данни. Функции като е средно, само че тук се дефинира, може, за някои от тези функции може да се дефинира и в какъв интервал да смятат. Така че в случая това, което се е пресметно тук, е така нареченото пълзящо средно, ли се казваше, че съм го учил много отдавна. Как се казваше? Средно, което се променя се изчислява в движение според серията данни. Моля? Точно пълзящо средно. Мене се въртеше в главата плаващо средно, не знам защо. И всъщност може да се правят още много по-сложни неща с тези функции, като примерно в този случай, ако имаме още една колонка, в която се вижда, че тези данни идват от различни сензори някакви, това са стойности на нещо си. Тук вече искам да сметна разликите и средните за всеки сензор по-отделно, не общото, а за всеки по-отделно. Това се прави с тая клауза Partition by съответната колонка. Въпроси? Няма. Чудесно. Значи си ходим по-рано. Следва още едно нещо, което е цял клас от функции, които аз лично изобщо не харесвам. Но това не означава, че вие няма да не ги харесвате. JSON. Ако така се казва. Така ли се казва? JSON. Няма отделен тип данни, има JSON като синоним на long text, така че ако направите една такава таблица, ако после с show create table погледнете какво, как точно е дефинирано, там ще видите, че това всъщност е long text тип. И има ето всичките тези функции, може да ги използвате. Какво правят те? Аз не съм много сигурен, защото аз не ги използвам. Но ако вие ги използвате за нещо, може би ще ви свършат работа. А за отбелязване е, че няма никаква оптимизация тук стил индекси, така че ако търсите с кое се търсеха стойности вътре в с JSON Query, ако търсите нещо, което е заровено вътре в тези JSON стрингове, то няма да е никак бързо, защото ще трябва да се прави сканиране на цялата таблица. За сега няма индекси за... Да? Радвам се. Какъв е следващия въпрос, на който да отговоря преди го заде? Аз имам един въпрос. Да? Има ли някаква яснота всъщност каква библиотека се... Кой говори между другото? Аз. Добре. Здравей. Да.
Освен Herald съм и Bazagia. Каква библиотека се използва за тази JSON функционалност и това защо е бавно, при все, че имаме вече доста библиотеки на пазара open source? Ако може ли да помоля за помощ? Помощ от приятел. Да. Валери and Marcus, do you know what library do we use for those functions? Do you happen to know? I think it's our own function. Okay, thank you. Thanks, guys. Така че отговора, че аз не знам. Колегите също не знаят. Може да проверим и да ви кажем малко по-късно. Да, това е другото нещо, което може да направите, да отворите сорса, защото той е достъпен на GitHub. Мисля, че накрая го бях сложил. Та и друго нещо, което е ново. Ако не знаете какво е тригери, може това въобще да го пропусна. Знаете ли какво са тригерите в SQL? Добре. Тригерите са неща, които процедурки, които се стартират автоматично, когато направите, когато изпълните определен оператор. Insert, update или delete. До версия 10.1 можеше да има само по един тригер за събитие, което означава преди или след съответния insert, update или delete. Сега може да има повече от един, като ето с тези две ключови думички можете да ги подреждате, защото често е доста важно в какъв ред се изпълняват. Няма нещо много по-особено тук. Друго нещо, което е пак сравнително дребно, това е един синтаксис от Oracle, ако не се лъжа, който ви позволява да изпълните тъй наречения prepared statement наведнъж, вместо от програмката да викате, да изпращате веднъж команда prepare, после execute, след това да го утрепате с трета команда. Тук просто може да го направите наведнъж. Ако някой пита какъв е смисъл от това, вместо да си напишеме самата заявка, какво ще му отговорите? Да, не, това винаги е най-правилният отговор, защото не трябва, защото така. Общо взето това е едно препятствие срещу SQL injection атаки и много други неща, защото е така доста по-чиста работата на клиентските програми. И имате ли въпроси? За 10.2 или да минавам нататък? Има ли някакви breaking changes спрямо предишната стабилна версия? В смисъл нещо, което, или нещо, което вече е маркирано като deprecated? Тук ще трябва да се замисля. Със сигурност има опции, които са махнати от параметрите на сървъра, примерно. Mm-hmm. Но да, има такива неща, просто не съм се сетил да ги сложа. Защото говоря за новите работи, не за старите. Може след това да погледнем и да обсъдим по-подробно. Да, между другото, аз съм тук до края на деня, със сигурност утре също, така че ако имате въпроси, може и след това. И не съм свършил. Защото имам. Мария 10.3. 10.3 е още в много ранен стадий на разработка, алфа версия, така че моля ви не я използвайте за работа. Пробвайте я. Ако нещо гръмне чудесно, кажете ни веднага, защото е много възможно, но това, което вече работи в 10.3, може и да не се появи в крайната версия. Ако не е достатъчно стабилно, може да го махнем. Не разчитайте, че ще го има. Има някои много големи неща, които би трябвало да се появят в 10.3, но понеже не е още не е сигурно кога и как, затова не съм ги включил тук. Може после да говорим за това. Това, което може да се пробва поне част от него и това, което е основният акцент, е съвместимост с SQL диалекта на Oracle. Като разбира се, не става въпрос за пълна съвместимост, защото това би означало да напишем Oracle на ново, от което няма никакъв смисъл. Но
всъщност акцентът е най-вече върху синтаксиса на Oracle, който се използва в stored процедури и функции, защото ако някога сте правили миграция от Oracle към MariaDB, това, знаете, че това е най-сложната част. Там има прекалено много разлики и се налага много преписване. А понякога те са огромни неща и е много трудемко. Та тук целта е да се поддържа колкото се може по-добре оригиналния синтаксис на Oracle, така че процедурите да могат да се изпълняват директно, без преписване. Някои други дребни неща, които могат да се пробват, с така наречените последователности, sequence, intersect и accept заявки, курсор, на който могат да се предават параметри. Пак в съхранените процедури може да се използват променливи от тип ред, т.е. до сега променливите можеха да бъдат само от скаларен тип, число или string. Сега вече може да кажете, тази променлива е цял ред с 5-6 колонки. И след това да ги използвате заедно или по-отделно. Има и някои подобрения. Ето, затова не се сетих да направя отделен слайд. Може да компресирате отделни колонки. В коментар казвате тази колонка да бъде компресирана. С идеята да вземе по-малко място. И между другото, това не зависи от storage engine. Това се поддържа за всички storage engine. Sequence. Create sequence. Това е един синтаксис, който, ако не се лъжа, е взет от Postgres. Където, доколкото знам, доста се използва. Какво прави? Позволява да дефинирате една специална таблица, която просто ви генерира някаква последователност от числа, която може да се настройва от колко да почва, къде да свършва и съответно има... Тук съм пропуснал част от нещата, като next val, примерно. Има функции и синтакси, с които това нещо да се достъпва. Тоест може да кажете create sequence, седи каква си, почва от 42 и се увеличава с 7. И ако избереме следващата стойност от тук, тя ще е 42, след това ще стане 49 и така нататък. Нищо особено сложно. Има, както и за всички други неща, оператор show create sequence, за да видите как точно сте я дефинирали. Или по-скоро, когато вие сте дефинирали нещо, какво всъщност е направил сървъра, нещо, което е характерно за, както за MariaDB, така и за MySQL, че много неща се случват малко по-различно. И тъй като тук може да видите ето това нещо, за домашно може да пробвате какво ще се случи, ако направите това. Интересно. Intersect и Accept. Това позволява от две заявки, които връщат еднакви колонки, да ги третирате като множества и, както е в този пример, да изберете всички служители, които са и клиенти, т.е. появяват се и двете таблици, или да направите обратното с Accept. А вече какво ще се случи, ако ги комбинирате, защото може да се комбинират много такива, както може и с Union да се комбинирате, какво ще се случи, ако изпълните ето тази заявка, пак ви го оставям за домашно, има го в ръководството всъщност. Нещо, което е абсолютно специфично за MariaDB, така речените table locks и row locks. Със сигурност ви се е случвало, ако използвате MariaDB или MySQL, със сигурност ви се е случвало да получавате грешка lock wait, timeout, exceeded. След колко време го получавате? Ами след толкова колкото секунди сте си настроили променливите, които обикновено са доста големи. Понякога просто ви се иска даден оператор да не чака чак пък толкова дълго и затова сме добавили този синтаксис. Казвате, alter тая таблица, понеже alter table трябва да вземе така наречения metadata log, т.е. да заключи цялата таблица, ама да не чака 25 минути, които иначе сте задали по подразбиране. Даже мисля, че тук не беше и 25 минути, ми беше нещо като... не помня колко. За да чака само 5 секунди.
или тук да чака 2 секунди, или тук 10 секунди, да върне грешка веднага. Тоест, ако някой използва активно тези таблици, по-добре по-раничко да се откажете от цялата идея. Поддържа се за ето всичките тези оператори, включително един, който създава много главоболия, Optimize Table, въпреки че трябва да помага. Но тъй като му се налага да заключва някои неща, понякога пада голямо чакане. И тъй като приключих със слайдовете, надявам се да има още някой друг въпрос. И също, ако имате някакви проблеми с MariaDB, ако имате някакви предложения, ако сте написали някакъв хубав патч, или сте написали някакъв нов storage engine, или сте написали някакъв нов синтаксис, или имате идея, или искате да се появи, пишете на jira@mariadb.org. Влезте там, вижте какво има, предложете нещо, можете дори да гласувате за различните неща, това се взима под внимание. Source кода е на GitHub, където, разбира се, може да видите какво се случва вътре. И тук е документацията mariadb.com, KB от Knowledge Base. И само една малка корекция, т.е. не корекция, да ми при представянето. Аз работя за фирмата MariaDB в момента, така че затова от време на време казвам, ние сме го направили това. Не, че аз съм го направил, аз не съм програмист. Тъй въпроси? Няма да го има на записа, да. Да, искам да питам само каква част от тия неща са стандартен SQL. Аз явно много давно не съм виждал SQL, ама всички тия неща са ми абсолютно нови. Ами... Кое от всички тия неща на 10.2 и 10.3 е стандартно? Повечето от тези неща са стандартни. Трябва, може би, да се върнем в началото. Window функциите, CT синтаксиса, check constraints са стандартни. Да, не отидохме къде трябва. Това е стандарта. В момента не се сещам от коя версия на стандарта, защото е сравнително скорошно. Това е в стандарта, чека в стандарта. Дефолт не съм 100% сигурен. Това не. Тези са си специфични за MariaDB и за MySQL. Alter User, Show Create User и така нататък. Тези всичките неща пак са си специфични за MariaDB. Други въпроси? Да? Моля? Коя компресия? Компресията на колонките? Въпросът е как точно, каква е компресията? Дали е с табуларни данни? Колкото и да се замисля, отговор ще бъде, че не знам. Защото това е нещо сравнително ново. Не съм го поглеждал как точно е направено, мога да проверя. Да? Не се чува? Нищо, кажете, аз ще повторя. Сега чуваме ли се? Да. Чуваме се. Когато решим, че използваме някаква SQL база данни, малко след сплита между MySQL и MariaDB, хората, една част от стартъпите по индукция решиха завинаги за всичко да ползват Postgres. И сега въпросът ми е по какъв начин ние като програмисти, които не разбираме от бази данни, да решим коя SQL база данни да използваме в кой случай? Нямам отговор на този въпрос. Просто това е решение, което зависи от страшно много фактори. Добре, понякога зависи от един единствен фактор и това е шефа, който казва, ми е това ще използвате. Тогава е най-лесно. Добре, тогава ще перефразирам въпроса за кои неща, които биха могли да ни трябват. MariaDB е нещо, което със сигурност е най-добрата идея пред останалите SQL бази. Ами, storage engine-ите. Това е, мисля, че е уникална концепция, поне от популярните сървъри, да може да съхранявате данните по различни начини в различни storage engine.
Дали това ви е ценно или не, не знам. Има и други неща. Разбира се. Просто има много фактори за едно такова решение. Така, като си избирате кола, да речем. По какво избирате? А в Xampa в момента MariaDB или MySQL се използва? Кой говори, че... Да? В Xampa MariaDB или MySQL се използва в момента? Няма представа. Какво е това? Сървър, който поддържа Apache и Database. Моля? Windows-ки сървър. Вместо Linux LAMP нямам представа, признавам си. Може би защото не използвам Windows от версия Windows NT насам. Сравнително нова версия, която аз съм използвал, между другото, е с MySQL, обаче мисля, че мернах на сайта, че има алтернативна дистрибуция с MariaDB. Просто поради legacy причини, XAMPP пакета все още си върви с MySQL. Просто такъв род промени са бавни за много хора, даже понякога невъзможни. Просто затова мисля, че мернах има и алтернатива. Три. Други? Добре. Други въпроси имаме ли? Момчета, може само да пробваме този? Здравейте, искам да питам, планирате ли да развивате JSON сапорта на MariaDB или просто... Зависи от вас, от потребителите. От мен. Да, включително. Както всяко нещо в open source обществото, всеки човек мъничко по мъничко оказва някакво мнение. Значи има много функционалности в историята, които се добавят, защото някой ги е поискал. Но след време се оказва, че никой не ги използва и те просто се оставят така. Така че всичко зависи от интереса. Благодаря. Колкото повече хора го ползват, толкова по-голяма вероятността да го развиваме по-нататък. Само за момент, извинявам се, като конкретни планове в 10.3 има добавени нови функции, така че някакво развитие явно вече има. На мен първият ми въпрос е във връзка с новият binary log в 10.2. Да. Имате ли резултати как се променя производителността на сървъра при включена флашбек опцията? Така. И вторият ми въпрос е във връзка с чек функциите към полетата в базата. Казахте, че връщат грешка, ако не е изпълнена чек функцията. Да. Какво точно значи това? Тоест, прекъсва ли транзакцията? Да, прекъсва оператора. Не, както... Добре, на първи въпрос... как беше точно формулиран? Извинявам се. Поне аз не съм запознат да имаме някакви тестове. Guys, do we have benchmarks how the binary lock with flashback options affects the performance? I haven't seen any. Are you aware of it? Okay. Не, и колегите също не знаят. Като цяло нямаме много практиката да правим много бенчмаркове, които да ги показваме. Не знам защо. По принцип е логично с флашбек опцията да се увеличи много binary лога, може дори двоен да стане. Така че ще има някакво забавене със сигурност. И втори въпрос беше за чек функциите. Връщат грешка, т.е. оператора се отказва. И това е една особеност на InnoDB, че винаги при грешка той прави rollback само на последния оператор. Както е в Oracle. Просто е правил по същия модел. Не се връща цялата транзакция до началото. Имаме ли други въпроси? Мисля, че има. Какъв е въпроса? Foreign key върху partition таблици. Не помня. В момента. Поне не е като нещо ново. Мисля, че имаме 2 минути. Да, около минутка 2. Имаме ли други въпроси от публиката? Добре, ако нямаме, за да ви вдъхновя, аз пък не че имам въпрос, но искам да благодаря на Сале и на екипа му, на цялата фирма, че развиват
този език за програмиране, смисъл MySQL на MariaDB. Защото аз по принцип съм DBA, бях DBA с Microsoft SQL. И част от тези неща, които те сега първо вкарват, аз съм ги ползвал още 2005 година. Други неща са вкарани в Microsoftския T-SQL, така се нарича всъщност езика за програмиране там. Ги вкараха миналата година, така че езиците за програмиране, за бази данни, SQL езиците се модернизират и аз се радвам, че още една платформа не стои просто на стари лаври или на нечие чуждо, на нечие чужди представи как трябва да излежат нещата. Така че, евалата, продължавайте. А това за JSON-а, специално в Microsoft SQL, там са буквално 3-4 функции и са пълна глупост. Докато това тук е адски медец. Дано са го направили перформантно, е медец просто. Всички тези възможности, които са дали. Да, предупреждавам, че все пак са нови и може да има изненади. Живи и здраве, просто ще ви напъваме с бъгове в Jira. Действайте, колкото повече бъгове, толкова по-добре. Е така. Последно питане за въпрос. И аз за вниманието. Да, да, един последен бързо въпрос, извинявам се. Минута и 10 секунди. 9, 8. Така пише тук. Чуваме ли се? Да. Развива ли се поддръжка на работа с географски функции? Моля? Не. Няма много развитие там. А планира ли се за бъдещи версии да се прави ли като екстеншени или като плагини? Не съм запознат за момент. Валерий, do we happen to know about spatial functions, geographical functions? Do we have any plans? Sorry? Geographical functions. There is not much happening on this. Can you take the microphone, please? Yeah. Well, nothing useful to say. I mean, from what I know, there was an entirely new implementation of GIS functions in MySQL 8 from Oracle, and I'm not aware of any similar development right now in MariaDB. And whether they will be ported from 8.0 or not? Just okay. Don't know. Well. It's easy. It's a matter of integrating proper library. But there is a problem. The more libraries you add, the more fragile the code becomes. And Monty specifically is not a big fan of adding additional dependencies on external libraries. So I'm not sure if this is going to happen soon, because to add this, it would mean to re-implement all these things internally. Like it happened to some functions, like JSON, what was the answer that we, in MariaDB, we implemented our own JSON parser for a reason, two reasons, to make it fast enough and not to depend on external libraries. So with GIS functions, it would be definitely a lot of work. So I'm not sure. It may appear in 10.4, but not earlier. That's already clear. So do not expect it in 10.3. Because otherwise we would know there is work in progress already. Thank you. Ами добре. И мисля, че с това можем да приключим. Вашите аплодисменти за Сале. Благодаря.